Защо България има лош имидж пред света? Заради корупцията. Примерно в Лондон се свърза един инвеститор с мен. Каза, че иска да си прави фотоволтаичен парк в България. Свързали се с него и са му поискали 50% от печалбата. Какво се крие потенциал на България? България е един нешлифован диамант. Тя има уникални ресурси от чиста минерална вода, богати почви, невероятна природа, 4 сезона. Всички тези неща трябва да бъдат използвани в сегашните времена, за да може да се превърне в едно притегателно място за всички богати хора по света и съответно за българите. Кой смяташ, че трябва да осъществи тази мечта? Аз много вярвам на българите, които в момента живеят в чужбина. Ако се върнат в България, те няма да се присъединят към тази група, която разгражда страната и я ограбва, а ще искат да донесат техния опит отвън тук и да създадат нещо наистина красиво за бъдещите поколения. Дубай, благодарение на адекватно управление, се превърна през последните години от пустиня в оазис, докато България се превръща със всеки един ден в пустиня. Важно ли е според тебе младите да се интересуват от медии и от политика и да бъдат граждански активни? Точно в този момент имаме по-голяма нужда от всякога от истинско стабилно гражданско общество. То като цяло бъдещето в света на медиите е от гражданите към гражданите. Телевизията все повече ще остане на заден план и ще изчезне в един момент, защото, както виждаме и страшно много от медиите, те са абсолютно зависими. И когато създадем регионални медии, регионални граждански общества, именно тогава може да намерим истината. Каква според теб трябва да бъде генералната цел и какво трябва да се превърне в България, за да може тя да бъде нещо повече на световната сцена? Аз виждам България с всичките богатства и ресурси, които притежава, да се превърне в един прекрасен резерват. Все повече ще става ценно да намериш място, което е заобиколено от природа и красота. Затова я виждам и като център за иновации, така че съчетанието между резерват и център за иновации смятам, че е нещо, което може да се постигне в бъдеще. В този сезон на Българския ренесанс очаквайте теми, които до момента не са били докосвани и да бъдете част от една промяна, един ренесанс, който България заслужава и който ние можем да предоставим.